това, което хората намират интересно за мен е, че съм тръгнала от строителството и съм стигнала до психологията. Обаче с днешния епизод искам малко да се върна в строителството. Това всъщност поканих и за мен най-добрите конструктори, които са в момента на пазара. Борислав Василев е мой гост днес. Той, освен такива безупречни инженерни способности, инженерна мисъл, ръководи екип от едни много щастливи хора. Всяка година имам така щастието да съм част от тяхното коледно парти, защото съм много близка с много хора от тяхната компания и знам и съм виждала как хора, които им се налага да работят почти денонощно понякога, защото това е бизнесът, остават щастливи в фирмата и много ми се искаше да поговоря с него както за сектора, така и за лидерското му умение, така и за... и всичко пречупено през тази инженерна мисъл, която според мен има голямо значение. Здрасти, Боби. Здрасти, Деси. Какво се случва в строителството в последните 10 години? Аз избягах в последните 10 години от сектора, но виждам, че той много се развива. Какво според тебе е характерно за това развитие? Характерното в строителството през последните 10 години е постоянното търсене на жилищни имоти в България. Но не само. Има сериозен ръст и в индустриалното строителство, но както на всички е известно, строителството се развива от година на година все повече и повече като обем строителство и като обем построени сгради. С много динамично развитие, с много увеличаващи се обеми от година на година и постоянни проблеми има с липсата на кадри, с липсата на квалифицирани специалисти, било то строители, било то проектанти. Образованието в България изостава от нуждите на бранша, не произвежда качествени кадри, което е много сериозен проблем. Липсват специалисти във всички области. Това ни принуждава да работиме много интензивно, почти без почивка, за да можем да смогнем на изискванията на пазара. Като обем работа и като качество, което се изисква. Смея да твърда, че през последните години, от година на година, качеството на продукта, който се получава от крайния клиент, се повишава със всяка една година. Общо взето, така се развиват нещата и натоварването върху специалистите и върху изпълнителите се увеличава от година на година. И като изискване към качеството, и като обем работа, която не може да се поеме с наличните специалисти, които има в момента в България. Той е проблем за всички сектори това, но в строителството е много ясно изразен, защото може би е един от най-бурно развиващите сектори в икономиката и основно движеща сила на икономиката на България в момента. Тоест, да, кадри няма. Кадри няма в много бизнеси. Както казваш, това е общ проблем, но казваш, че и в същото време качеството се повишава. Как става Повишава това? се качеството, защото клиентите, които купуват крайния продукт, било то апартаменти, било то индустриални сгради, вече имат доста сериозни изисквания към това, което купуват. Фактически самите клиенти вече са доста по-образовани, доста по-са наясно с това какво искат да получат и как трябва да изглежда то. И фактически клиентите ни задължават, ние, като проектанти, като строители и като всички участници в процеса, да предоставяме по-качествен продукт. Защото пазара определя тренда на развитие на един бизнес. Да. Добре, нека да започнем тогава хронологично. От образованието в ВИАС. Това, което съм чувала, аз си спомням приема по наше време в ВИАС, колко беше труден, колко всички бяхме горди, че сме приети там. В момента чувам ужасни неща. Първо, от гледна точка на желанието, изобщо за кандидати, особено ПГС, защото архитектура тя винаги ще се остане по някакъв начин тренди. Но в специалностите от ПГС, там, пътно строителство, геодезия и прочее, сякаш има все по-малко кандидати, все по-компромисни хора се приемат. Ти спомена и за образованието. Какво куца точно там?
казах, проблема е, че малко хора от завършващите млади хора имат желание да се развиват в сектора строителство. Поради факта, че на фона на другите специалности, които гарантират по-бърз старт в живота с по-високи заплати, да се занимаваш с проектиране и строителство изисква инвестиция във време, дори след като завършиш, ти трябват няколко години, за да достигнеш до определено ниво, където можеш да получаваш някакви смислени пари като заплащане. И поради този факт, повечето млади хора не искат да се занимават в този сектор. Съответно, има малко желаещи кандидати за специалностите в УАСГ. Оттам, съответно, като има по-малко желаещи кандидати, и нивото пада, защото изискванията се намаляват към тези, които влизат. Нали, дори и в архитектурата, както ти каза, че винаги е била желана специалност, за миналата година мисля, че всички кандидатствали в архитектура в ВИА, само един не е приет. Wow. Което означава, че и там нещата са зле. В конструкторите ССС мисля, че 30% от специалността не е запълнена. Wow. ТС е 50%, в хидростроителството няма нито един приет, ВИК са на 30% от приема. Просто поради липсата на желание и липсата на кандидати, нивото пада като качество на хора, които влизат да учат. Влиза се лесно, общо взето, който кандидатства го приемат. Това означава, че хората, които кандидатстват, не са на такова ниво. Няма голяма конкуренция, след като няма конкуренция и нивото им е ниско. Като качество на образованието не бих се нел да коментирам какво точно се случва в УАСГ, но като крайен потребител на кадри, които излизат от университета, от година на година са с по-лошо образование, с по-лоши качества и с по-лоши знания. Всяка година е по-зле и по-зле. Един човек, който завършва след 5 годишен курс на обучение, ако дойде да работи при мен, му трябва поне 2-3 години, за да почне да се оправя самостоятелно с работата. Тя е много отговорна работа. Да. Така че образованието е проблем в момента. Може би и ние като бранш сме отговорни за това, защото трябва да предложим по-добри условия за развитие на тези кадри. Но той проблем е комплексен. Тук зависи вече и от инвеститори, и от архитектурни бюра, които работят. Услугата, която предлагаме в момента е да се заплаща прекалено ниско като цена на фона на цените, на които се продават жилищата. Оттам, понеже ние получаваме малко пари като собственици на фирми, на бюра, не можем да си позволим да плащаме по-големи заплати и се получава един порочен кръг. В този ред на мисли, пазара на проектантската услуга в България не е регулиран, за разлика от всички европейски страни, където имат минимален праг за цени, точно за да може да се гарантира качество на предложения продукт. В България пазара е либерализиран, има сериозен дъмпинг на цени, има нелоялна конкуренция от гледна точка на това, че има хора, които работят без фирми, без договори, без да си плащат данъците, работят вкъщи, повечето хора работят на други служби, след работно време работят, изпълняват определени услуги, те могат да си позволят да работят на ниски цени. Но това като цяло сваля цената на комплексната услуга, нелоялната конкуренция подбива цените и липсва регулация в този сектор от страна на държавата. Какво значи липсва регулация от страна на държавата? Нямаше ли ни камери на архитектите и камери на строителните инженери, където се плащат едни там такси, дето аз никога не платих тая такса? Те какво правят? Има камера на инженерите и камера на архитектите. Плащат се едни такси, но те реално не вършат никаква работа. Ако трябва да сме точни, камерата на архитектите и камерата на инженерите имат наредба за минимални цени, които би трябвало да не се слиза под тези прагове, но те са в смисъла на наредба, която не е задължителна. Препоръчителна. Препоръчителна е. В момента, в който нещо не е задължително в България, то не се спазва. Да.
За да се случи тази регулация, според мен, за да се могат да се регулират цените и да има минимални цени, които реално да се спазват, това трябва да отиде към НАП. Националната агенция по приходите трябва да регулира това определена фирма да не работи под определени цени, които са регламентирани по някакъв начин. Защото иначе, ако както в момента сме оставени на самоконтрол, няма реален никакъв контрол и реално не се спазват тия цени от самото им въвеждане през 2005 година. Wow. Никога не са спазвани и камерите раздават едни книжки с минимални цени, които се рефрешват всяка година и се апдейтват, но никой реално не ги спазва. Така че това е един от проблемите, които има в този сектор. Но от страна на държавата няма никаква регулация и никакво намесване в този сектор. И казваш, че това е крепежния сектор на икономиката. Един от... Винаги строителството в една държава в световен мащаб, ако погледнете, може би около 15-20% от брутния вътрешен продукт на една държава винаги е строителството. В България мисля, че процентът е по-висок. Wow. Това е сектора, който при задаваща се криза първи почва да спира да работи и при възстановяване на икономиката е първия, който почва да работи. Да. Уау. И как според тебе откъде трябва да започне управията на тази небивалица? Като всичко друго в България, държавата трябва да си влезе в ролята, да почерпи опит от европейските практики в другите държави, как е регулирано, за да може да се приложи той в България. Да. В повечето европейски държави проектантския хонорар е обвързан с строителната стойност на продукта, който проектираш. Примерно има един марж, който се задава. В Испания, последен пример чух, че е между 5 и 10%, или пак са ти оставили диапазон, в който да има конкуренция. Mm-hmm. Минималната цена е между 5 и 10% от строителната стойност на продукта, който проектираш. По този начин се гарантира едно нормално заплащане на участниците в проектантския процес, така че да се осигурява качествен продукт с високо квалифицирани специалисти. Да. Ако ние направим нещо такова, ще бъдем ли също толкова толкова добро място за инвестиции обаче? Ние в момента сме добро място за инвестиции. Именно, ама ние сме добро, защото продукта ни е много евтин. Все още, да, на фона на цените в останалите европейски столици, говоря за крайния продукт, жилища и индустриални и офис площи, сме в доста нисък ценови диапазон спрямо от другите останалите европейски столици. Да. Затова сме все още привлекателни като инвестиция в недвижими имоти. Затова може би бележиме най-високия ръст на цени и на продажби в последните 3 години на фона на свиващия се сектор в останалата част на Европейския съюз. В условията на пазарна икономика и свободен пазар, който има в цяла Европа, ние сме част от свободния пазар на целия Европейски съюз, нещата трудно биха могли да ги регулираме вътрешно. Те се регулират сами. Всичко е въпрос на търсене и предлагане и цена, която са склонни да заплатят купувачите. Така че в един момент, откакто сме член на Европейския съюз, както се изравняват цените почти във всички сектори в Европа, и при нас ще настъпи това и ще стигнем ръстовете на продажби и обеми от строителство, които има в останалата част на Европейския съюз. В момента, понеже сме изостанали все още атрактивни като цени за плащане на труда, сме атрактивни, затова е такъв ръст. Но след определено време, 5, 10, 15 години, не мога да кажа, най-вероятно ще се изравнат тия неща и нещата се успокоят. Да. От само себе си, без някой да се намесва в тази посока. Да, все пак, каква тогава е ролята на тази камера? Аз това не мога да разбера. Да се издържиш проектантската правоспособност там. Ами малко е... Точно това е тази камера. Доста интересна тема е това.
теоретично и по устав камерата би трябвало да защитава интересите на строителните инженери и на архитектите. Би трябвало да ги контролира. Към всяка камера има етична комисия, има професионална комисия. Ако някой си позволява да прави неща, които не са окей, трябва да ги контролира, да ги наказва, да ги глобява, да им отнема правоспособности. Аз до сега не съм чул, не ми е известно поне на мене да се случвали тия неща. Да. Но в момента плащаме един членски внос, за да получим едно листче, на което пише, че мога да си упражнявам професията. Което е нормирано по закон, вече не е наредба, е закон и е задължително и без да имаш такова листче, ако не си платил членския внос за годината, не можеш да упражняваш професията си. Значи от тази гледна точка държавата ни задължава и регулира да си плащаме членски внос на една неправителствена организация, Да. без което не можеш да упражняваш професията си, но от другата страна, когато държавата трябва да регулира минималните цени, не се намесва. Да, удобно. Добре, какво ти изискват като набор от документи, за да ти кажат да, ти и тази година можеш да се подписваш под проекти и подписът ти да важи? Изискването е да си упражняваш професията. Обикновено ти искат по какви обекти си работил, какъв обем, колко години упражняваш професията си. Общо взето е това. Всичко е както всичко останало в България, всичко се контролира на документи. Да. Без реално да се оценява фактическите възможности на конкретния проектант. Mm-hmm. В повечето инженерни камери в Европа имат опреснителни курсове, опреснителни изпити, проверка на квалификацията, курсове за повишаване на квалификацията. При нас всичко по документи. С една трудова книжка доказваш трудов стаж, с едно листче доказваш, че си проектирал нещо, да. Без никой да го проверява. Вътре можеш да напишеш общо взето всичко, защото те нямат начин да проверят дали реално ти това си свършил. Вау. Така че, какво да ти кажа? Много интересно. А всъщност, нали, за те, които не знаете, ПГС инженерите, какъвто е Борислав, това е подсъдимата професия. Т.е. ако нещо се случи с сградата, не архитекта, не ВИК-то, ПГС инженерът, поправяме ако греша, е този, който носи... Единствено ние носиме наказателна отговорност. Да. Ако има проблем с сградата, ние сме под членове на закона, които ни се търси наказателна и криминална отговорност, ако има авария строителна, не дай си Боже, жертви и имуществени вреди и така. Да, това е голям компромис от страна. А какво може да направи ЛАСГ според тебе, за да привлича повече кадри като институция в строителството? Не знам, има и други университети, в които се учи ПГС. В края на кращата, каквото да си говорим, университета не знам какво мога да направи. Идеята, първоначалната е, че младите хора не виждат поле за развитие и не виждат начин да изкарват достойни средства, с които да се издържат. Така че аз не знам университета какво мога да направи. Каквото и да направи, всеки млад човек си задава въпрос, аз какво ще правя след като завърша, какви пари ще взимам, каква перспектива за кариерно развитие имам. И може би университета може да разясни по-ясно какви са условията за развитие в професията, какви доходи евентуално биха получавали. Това, което куца на образованието в УЛСГ е практическата насоченост. Mm-hmm. Прекалено кадрите излизат теоретично, да речем, добре подготвени, но практически насочени нула. Факт. Много малко практики имат, много малко стажове. Това липсва. Аз си спомням, че най-интересното нещо по време на изследването ми беше, най-смешното беше практиката по строителни машини, но най-интересното беше, когато всъщност паднаха колите, аз съм учила от 2000-2005 година в ВИАС, колите близнаци, всъщност дойде година след това главният инженер на Манхатън, който е завършил АСГ, за да ни направи лекция. Инженер Янев. За да ни направи лекция и за да ни обясни всъщност какво се е случило точно. И това беше абсолютно най-интересното нещо. Но това са много характерни неща за американското образование. Не са характерни, както кажеш, ние нямаме практическа ориентираност и това продължава да е така във ВИАС, така ли? Продължава да е така, да.
никаква практическа насоченост, никакви практически примери. Нали, студентите би трябвало да ги пускат задължителни стажове, да минават през проектантски фирми, през строителни фирми по време на образованието, за да добият реална представа какво се случва в сектора, какво ги очаква, какво ще работят, на какво трябва да наблегнат, какво ще се изисква в фирмите, като завършат. Боби, ти имаш ли време в твоята фирма за стажанти? Би ли взел стажанти? Ами, да ти кажа, ние сме изимали. В момента даже имаме едно момиченце, което е пети курс, още учи. И предпочитам да почна да работя с стажанти, които, ако покажат потенциал за развитие, да останат да работят след това при мен, след като завършат. Защото първо си ги обучаваме самостоятелно, помагаме в образованието, Да. помагаме с опит, какъвто имаме сме придобили, насочваме ги и си ги моделираме по начина, по който искаме, като знания чисто и като теоретични, и като практически. Защото колкото по-отрано започне едно такова адаптиране към реалния процес, после който ще се случва в проектирането, по-добре. Да. Един човек, който е вече оформен като характер, завършил и с 5-10 години трудов стаж, трудно можеш да го моделираш да почне да се впише в твоята система на работа и в фирмата, в която работи. Не е невъзможно, но младият човек по-бързо се адаптира, по-лесно се приспособява, защото е трудно да напълниш една чаша, която вече е пълна. Да. Той при тебе е по-лесно, защото ти имаш забележителни обекти. Нали, изградил си най-високата сграда, той се счислил си най-високата сграда в София и много други, но се чудя и знам, че и на теб не ти е толкова лесно. Аз се чудя на по-малки фирми, които имат същата отговорност реално като теб, но нямат толкова атрактивни обекти. На тях какво ли им коства, за да работят с професионални кадри и да привличат професионални кадри? Много е трудно. Искам да ти кажа, че на пазара на проектантите, на строителните инженери масово работят самостоятелно хора. Да. Най-много 1-2 човека. Да. Трудно могат да привлекат по-голям екип. Нашия екип е 10 човека работят в момента в офиса, 2 момичета са по майчинство, значи 12 строителни инженери. Като сме едно от малкото проектантски бюра с такъв брой персонал в София, може би са 3-4 до 5 такива бюра, което за мащаб като София е нищо. Да. Примерно в камерата на инженерите в София има регистрирани нещо порядка на 3000 строителни инженери. Wow. Но масово хората, които се занимават с проектиране от тях, са по един, по двама. Те не могат да поемат голям обем работа. Да. Но поемат по-малки обектчета и съответно се справят по-бавно с сроковете. Защото са физически невъзможно да се справят по-добре. Трудно е да се организира работата на толкова много хора. Трудно е да им осигуриш постоянен поток от работа. Трудно е да ги мотивираш. И трудно е да запазиш и клиентите, с които работиш. Нашите клиенти главно са архитектурни бюра, които правят архитектура и наемат строителни инженери. Работим и директно с инвеститори, но по-малко. Може би 20% от работата, която идва при нас директно от инвеститори и 80% от други архитектурни бюра. Ние работим с едни от най-големите архитектурни бюра в София. Архитектурните бюра, за разлика от конструктивните, са доста повече на брой и с повече брой работници, отколкото са конструкторските бюра. Да. Ясно. Какво... Как ги задържаш тези хора да са винаги толкова усмихнати и да са винаги толкова приветливи? Неделя е и трябваше да изчакам 4 недели, за да се освободи Борислав 2 часа от времето, за да дойде тук. Не защото има някакви екскурзии, а защото работи. До такава степен е заетостта на строителните инженери. Дори в момента има в офиса, които работят хора, така че Има ужасно много работа. Имаш малко на подбран персонал, но те са изключително щастливи, понеже ми се наложи да работя в техния офис и да ползвам един от техните компютри. Няколко дни знам точно и как са и тези деца за мен, но те са толкова сладки. Колко са щастливи и колко са мотивирани. Как успяваш това да го направиш?
Ами, може би, че се държиме така по-приятелски с тях, по-открито. Те абсолютно знаят какви са конкретните проблеми и предизвикателства в момента. Не... Държиме се по-земни с тях. Опитваме се да бъдем повече приятели, отколкото работодатели. Споделяме всичко с тях и те с нас. И правиме всичко възможно да се чувстват добре, да получават някакви прилични възнаграждения, доколкото ни е възможно. Коментираме с тях постоянно от какво имат нужда и ние какво можем да дадем. Реално сме сложили картите на масата и те са наясно с всички неща, които се случват, за да може да не се чувстват по някакъв начин пренебрегнати или ощетени. Mm-hmm. Така че успяваме заедно и губим заедно. Те знаят, че ако си свършим добре работата и сме търсени на пазара, и те имат бъдеще в тази фирма и съответно цялата фирма има бъдеще. Така че такива хора сме си подбрали, които разбират това и се стремат да изградиме заедно едно име на пазара, което доведе до това в последните 2-3 години, че ние сме толкова натоварени в момента, че не можем да поемем цели обем работа, който хората се опитват да ни възложат. Да. Съответно се опитваме да държим и качество, защото ако не държиш качество, ще отпаднеш от пазара. Трябва да се позиционираме правилно и ценово. Трябва да се позиционираме правилно и с справянето с сроковете, защото в нашата работа сроковете са много важни. Една работа трябва да свършиш в срок. Ако не свършиш в срок, бавиш всичките в процеса, които са участници, защото не сме само ние, те са архитекти, ВИК, електро, ОВК, отопление и вентилация, нали. Всичките работят заедно по един обект и ако в един момент всички са готови, а конструкторите не са, въвличаме в неустойки всички. Да. И поради факта, че имаме много работа и много ангажименти и ние трябва да се включим в сроковете с всички останали, затова работим толкова много и до късно и събота и неделя. И така. За мен, познавайки теб и двамата основатели всъщност на вашата фирма, за мен е много ясно защо тези неща се случват и защо се случва толкова отстрани погледнато плавно при вас. Това обаче, което ми е интересно, какво гледаш в едно интервю като ценности в човека? Като ценности най-вече искам човека да е откровен и честен и да мога да разбера какво мисли още на интервюто. Прикрити хора, човек, който не ти казва това, което мисли, аз обикновено ги усещам. Mm-hmm. Това като човешки ценности за мен е най-важно. Честност, откровенност и добронамереност. Да разберем ли, че т.е. ако имаш двама кандидати за дадена позиция, които си шортлистнал, и единият е супер професионален, но ти се струва не до толкова откровен, а другият все още има много какво да учи, но е изключително открит. Честен, добронамерен, ще избера другия, защото мога да коригирам професионалните му недостатъци, но човешките няма как да ги коригирам. Да. Нямаше за това време, казваш, а? Не. Разбирам. Той трябва да идва при тебе на психоанализа, не при мен. Другото нещо, Боби, което ми е интересно, всъщност е в много хора, това не го знаех изобщо и даже не предполагах, че и за архитекти става въпрос, отидоха от нашия сектор, от строителството в IT сектора. Познаваш ли такива хора? Имаш ли такива случаи? Имаме, да, такива наблюдения. Това се случи най-вече 2008, когато беше голямата криза в строителството. Много хора останаха без работа и без заплати. То продължи в нашия сектор няколко години този процес. И строителните инженери, които са по принцип добри по математика, се преориентираха в IT сектора и изкараха по един курс, примерно в Телерик или където и да е, и отидаха да работят като програмисти, софтуерни инженери. Някои изкараха и второ висше. Поради факта, че масово IT индустрията в България е с чужди компании, които предлагат по-добро заплащане, по-добри условия на труд, по-добри социални придобивки. И на хората им писна да се занимават и да се борят в нашия сектор и се преориентираха. Оттам и в момента е този недостиг на кадри, защото може би 20-30% от инженерите, които беха добри
и перспективни, отидаха да се занимават с нещо, което ще носи повече пари и социални придобивки и по-добра среда на труд. Да. И без денонощни смени. Вау. За да можеш да изкажеш някакви прилични. Въпреки, че в IT сектора също има доста овертайм. Има, да, но той малко или много е нормиран. Да. И се заплаща адекватно. Добре, по какъв начин тогава, вече навлизайки във вълната на технологиите, по какъв начин се развиват технологиите, така че да заменят този труд? Има ли? Защото аз съм още на нивото на стария AutoCAD и ставам SAP, каквото съм учила. Нямам поглед върху това програмите колко по-умни стават в строителството, но съм задавала на няколко хора този въпрос и ми казват, че умни за 10 години. Ако погледнеш iPhone и ако погледнеш програмите, с които работят строителите, не са се развили еднакво бързо. В строителното проектиране има софтуери, които се развиват и в момента примерно навлиза поне в България от няколко години BIM проектирането, което означава Building Integrated Model. Общо взето 3D ориентирано проектиране на кофражни планове, архитектура, всички специалности. Това по никакъв начин не намалява труда на проектанта, но увеличава качеството на продукта и съгласуваността между специалностите, защото ти изграждаш модел на сградата преди да бъде построена в 3D среда, където абсолютно всичко е предвидено и заложено и повишава качеството на продукта от гледна точка на това, че по време на строителството се минимализират грешките при проектирането и се улеснява строителния процес. Това не намалява натоварването върху проектантите, напротив, увеличава го, защото е по-сложен софтуер и по-трудно се работи и с него и с обема информация, която генерира. Изучава ли сте този софтуер в VIAS? В LASG? Не, по LASG? никакъв начин. Там компютърните системи са още малко назад в времето. AutoCAD се учи още. Интересно. Аз си спомням, че когато бях във VIAS, аз трябваше да ходя на частни уроци по SAP. SAP също не се преподаваше. Искам да ти кажа, че в това отношение, откакто си учила ти и сега каквото учат е същото. SAP и 20 години никакво развитие. Въпреки всичко излизат в момента много по-квалифицирани и повечето от младите знаят проектиране. Ама те се самообучават. Да, по собствено. Те се самообучават. Те се самообучават. Тези, които имат желание. И най-важното е хората да имат желание, които идват при нас. Да. Това е най-важно. Всичко останало е поправимо. Да. Желанието за работа, защото нямаш ли желание, няма да стане от тебе никакъв проектант във всички сфери. ВК, архитектура и така нататък. А при нас е най-голям обем на работа. Аз, между другото, на интервюто за работа, особено на хора, които идват за пръв път да работят, това е на първата работа, искат да работят проектанти, аз им казвам, че това нещо, за да го работиш, трябва да имаш желание. Ако нямаш желание да го правиш и ако нямаш желание да се развиваш, ако дойдеш и си мислиш, че ще си от 9 до 5 на работа и ще станеш и си тръгнеш чиновнически, обмятайки някакъв обем работа, без да гориш в тази работа, няма да стане нищо. Без желание и то упорито желание да се развиваш и да работиш, защото е тежка професия, много изисква, не дава особено много, освен лично удовлетворение. Просто трябва да имаш малко диагноза. Добре, разкажи ми за твоята, малко диагноза. Разкажи ми за твоята диагноза през годините. Как въобще откри, винаги ли си искал да станеш строителен инженер, какво те привлече в тази специалност и какво продължава да те привлича в това да стоиш на толкова отговорна позиция? Това да стана строителен инженер стана случайно. Така ли? По принцип, да, исках да уча компютърни системи и технологии в технически и ме беха приели. Обаче по различни обстоятелства се записах в VIAS, ето също ме бяха приели. Въобще не знаех какво ще правя, въобще не знаех какво представлява тази специалност. Впоследствие ме грабна математическата част на строителното инженерство и физиката, защото аз винаги съм бил добър по физика, физични закони, описване на поведение на структури, материали. И след като втори курс в VIAS, винаги съм знал, че искам да съм проектант, не искам да се занимавам с фактическото изпълнение на строителството, а да
проектирам и да правя интересни инженерни съоръжения. Де факто физиката и интересните предизвикателства, които дава тая професия, че ти можеш да направиш интересни неща, красиви, функционални, икономични, високи сгради, интересни съоръжения. Това ме накара мен аз да се занимавам с това, което се занимавам. И продължава да те кара. Да. И каква е най-голямата ти гордост в изчисленията към момента? То чак да кажа най-голямата гордост. Най-интересното като значимост обект това е Милениум център, който е до НДК. Той е висок 118 метра. И беше определено предизвикателство, защото аз бях на 26 години, като започнахме да го проектираме. Wow. И доста безсънни нощи и четене и костваше, за да го направим. В проектирането на тази сграда, може би, са вкарани абсолютно всички цели учебник по стоманобетон и по метални конструкции ги има вътре. Любимите ми 2 учебника, супер! Да. Умирам да ги препрочита отново и отново. Това е, може би, най-значимото като обем. Да. Значи, има много интересни неща, които сме правили в една дизайнерска къща, например, която е разчупена с големи аркери конзоли. Също има много мислене. Нищо, че е 3 етажа и е 300 квадрата. Да, т.е. височината и обема не определя. Не. Сложността на конструкцията. Много хубаво звучи да си обичаш работата. Кажи ми, Боби, има ли в строителството, поне аз още от ВИАС, има едно пренебрежение към жените, понеже си собственик с твой партньор в бизнеса реално е жена. Аз ще кажа, още от първи курс, как беше, Байчев ли беше по статика? Зад кадър момичета, за което говорим. Наричаше простата града блондинка. Продължава да има така дискриминация, въпреки че през последните години това намалява. Така ли е? Отношението към жените. Не само в нашия сектор, може би във всички сектори, в които се смята, че мъжете доминират. Особено недобре се отнасят към жени проектанти, които отиват на обекта да контролират работата на строителите, защото де-факто жената трябва да контролира там технически ръководител, майстори, те са си около 10-15 човека мъже. Е малко трудно приемат някой да им прави забележки и да им казва какво да правят, особено като е жена. Имали сме такива доста случаи. Но това се преодолява с можене и знаене. Да. Като покажеш, че ти всъщност можеш, знаеш и не говориш глупости, им говориш нещата, които са, и те свикват с това. Първоначалното впечатление винаги е такова, че това е жена, инженер. Да. Гледат малко с недоверие. В последствие, като им покажеш, че всъщност знаеш откъде изгрява слънцето, нещата не Тоест, раниците на гърба на твоя партньор Мария Динева, се казва момичето, са, освен всичко, което говорихме до тук, там персонала, денонощния труд, тя е майка на 3 деца и така нататък, са и да се доказва допълнително, защото само това, че го е спроектирала на Пешо и на Гошо от обекта ни им е достатъчно, трябва и допълнително. Първоначалното впечатление винаги. Не мисля, че предразсъдъци заложени много дълбоко назад във времето и точно взето и в българската народопсихология и не само в България. Да, ама като излязат навън строителите да работят, не са такива, не се държат така. Ако даден строител, и това го знам от хора, които са работили на обекти с българи в Германия, ако отиде там конструктор, който е жена, и той се е същия майстор, българин, и работи на обекта, то няма да има такова отношение. Това е културна особеност. Това е също човек, който пътува към Гърция на почивка, значи до границата, до Кулата ще направи 20 нарушения на пътя, ще кара с 200, ще кара с 300. В момент, в който влезе в Гърция, кара с 120 в дясна лента и е много примерен и абсолютно същото. Да. Това е същия пример. Абсолютно, и това е във всички сфери. По един и същи начин.
Да, но интересното е, че и всъщност след това се връщаш в България и казваш, че знаеш, че аз като работя в Германия, това и това. Да, ма и ти беше по-дисциплиниран. И това Първо е... има по-висок контрол. Примерно за Германия, ако говорим. Да. Контрол е по-висок. Доста сериозно. Плащат се глоби, ако нещо не си го направил като хората. Събарят се стени, бутат се зидове, докато не е гладко и така нататък. Не знам как е регулирано това нещо в Германия, но се спазва много стриктно. Има контролни инженери по качеството на всеки обект. Приемат се работите, проверяват се за геометрични грешки, за друг тип грешки. В България довършителните работи, ти се занимава с интериорен дизайн. Кой приема работата на майсторите, след като те си свършат работата? Инвеститорския надзор, дизайнерите и инвеститорския контрол. Да, но държавата няма, нали? Не. Не. В Германия държавата има. Да. Та има държавни контролни приемателни комисии, които приемат работата и ако има проблем, реално след като представиш крайния продукт пред държавния орган и ако не е спазено всичко, което е по нормативи, реално те могат да отнемат лиценза на фирмата строител. Да. По този начин принуждават фирмата строител да има вътрешен контрол на качеството с вътрешни контролни инженери, които да гарантират, че продукта, който ще бъде предоставен накрая за Държавна приемателна комисия, ще е в топ форма. Повечето инвеститори не си вземат инвеститорски контрол, а те самите инвеститори не разбират от строителство. Да. Ние имаме работа да разбират от строителство, но не плащат и на инвеститорски контрол, който да защитава неговите интереси и да следи както качеството, така и паричния поток, защото той е много важен в строителния процес. Да. Така че проблема става още по-голям, защото самият инвеститор не знае какво да очаква нито като финанси, нито като качество. Тези години в България се появиха така наречените project менеджерски фирми, да, които в общия случай би трябвало да контролират процеса още от времето на проектирането. Да. За да видят евентуално някакви подводни камъни заложени по време на проектирането, да предпазят инвеститора от това. След това по време на строителството би трябвало да контролират всички участници в процеса за качествено изпълнение и за последователност на действия на работа, да организират процеса и би трябвало да спестят много пари на инвеститора или поне да го предпазят от... Моя опит е, че това не се случва по ред брой причини. Пак ще заложа и на това, че липсват кадри специализирани, няма обучени хора, които да се занимават с контрол на качеството. То освен контрол на качеството, project management е и съвсем отделна наука, нали, която обхваща всички сфери, не само строителството. В България няма и хора, които да са образовани по този начин да завършат. Аз не знам каква специалност трябва да се завърши. Аз точно това ще да питам, каква специалност трябва да се завърши, защото според мен ти трябва да си по някакъв начин абсолютно компетентен в строителния процес, т.е. трябва да имаш строително образование, но по някакъв начин в икономическата му насоченост. Защото ние какво учихме икономика 1 и 2. Трябва всички специалности да разбираш, че трябва да знаеш ВК, проектиране, трябва да разбираш от архитектура, от конструкции, от организация на строителството, на строителната площадка, на целия процес, как се случва. т.е. категорично строително образование. Много общо, обаче много общо по всички специалности. Да. И това според мен е само с опит. Няма как има УАСГ се опитаха да пуснат една специалност, която се наричаше строителен менеджмент. Мисля, че още има. По-скоро беше магистратура. Но не знам до къде бяха. Те са разделили сега, в УАСГ има магистри и бакалаври, така ли? Да. В ССС? Нашата специалност? Не, ССС се завършват магистри, но можеш да запишеш допълнителна магистратура строителен менеджмент. Да, това вече make sense. Което да речеме, че трябва да върши тази работа, но не знам каква е програмата и обема, който ги обучават. Да, ясно. Защото като цяло, това е едно мое впечатление. В България във всички сфери, икономически, ние се превръщаме в едни книжни плъхове. Да. Особено в проектирането. Всичко трябва да ни е наред на хартия. Значи, докато извадиш разрешение за строеж, те прекарват през иглени уши, да отговаряш на 1000 критерии, документ за това, документ за онова, да не влизаме в подробности, вадат ти душата.
Оттам натам, като отиде на строителния обект, въпросния проект, контрола от страна на държавата по коректното му изпълнение е зеро. Няма никакъв контрол. Контрол е вменен на проектантите като авторски надзор. Да. Има един независим строителен надзор, който не знам колко е независим при положение, че инвеститора си го избира на база пазарна цена, кой ще даде по-малко пари, кой ще му прави по-малко проблеми по време на строителството. Така защото да минава, по срокове се гонят. Това е независимият строителен надзор, който също трябва да контролира строителството, но реално контрола е почти нула. Проектантите, на тези, на които ни е вменена наказателна отговорност, ако ни е мил живота, ходиме да си свършим работата, защото след това нашите грешки са криминални. От гледна точка на това, конструкторите задължително си приемат армировката и упражняват авторски надзор, но архитекта по никакъв начин не го грози нищо, дали фасадата ще бъде направена с EPS или с XPS, или с ламинам, или с... Той не е... Има хора, които си обичат работата. Да. И които искат сградите им да са красиви, които си държат на качеството и ходят и си упражняват контрол, но има и такива, които не ги интересуват. Да. Така че контрол на качеството липсва. Той контрол на качеството липсва и на едно много по-мащабно ниво градоустройство, да. Аз много се зарадвах, като чух, че във ВИА са пуснали такава специалност, даже и на английски се урбанизъм някаква, градоустройство, защото има кошмарни квартали в София. Сега предполагам, че те ги има навсякъде, но просто съчетанието, инфраструктурата. Липсва комплексен подход. Точно така, липсва. Работи се на парче, парцел по парцел. Кой на кого е човек, на кой кого е дал, на единия може, за другия не може и става една циганска ведрица. Комплексен подход и комплексно виждане за развитието на определения квартал, на определения град липсва. Да. Може би това се крие и в основите на Закона за устройство на територията, който позволява да се работи по този начин. Така че отдавна се говори в тия среди, че е необходим изцяло нов закон, защото той е кърпен, преправян вече 30 пъти. А ти какво мислиш? Трябва ли нов закон? Не в моето ниво на експертиза, но от колегите, с които работят архитекти, масово твърдят, че трябва да се направи нов закон и да се получиме от добрите европейски практики. И да видим в коя държава кварталите и развитието на градовете ни харесва и да си избереме един начин на работа, който да възприемем и ние. Не е нужно да криеме топлата. Вие чували ли сте, когато ние завършихме, всъщност ние 4 момичета бяхме първите, които завършихме на английски и по Еврокод, 2 години преди приемането в Европейския съюз. После казаха, че ще пускат англоязично обучение, което на мен ми даде много надежди и мечти, че ще има някакъв обем именно с тези държави, от които можем да се получим. Чували ли сте дали има англоязично обучение във ВИАС? Няма. Не знам дали има, но от 10-15 години цялото образование в ВИАС, част конструкция с европейските норми за проектиране Еврокод, цялата система. Изучават единствено и само Еврокод, въпреки че в момента в България важат както старите БДС норми, така и Еврокод. Но новите кадри, които излизат от ВИАС, са учили само Еврокод. Може би това е бъдещето, но тогава би трябвало да променят и нормативната уредба. Кой е по-сейф от изчисленията? Еврокод или българските? С погледна точка сигурност кой се презастрахова? Цялостен обхват на работата, Еврокод е по-добрата нормативна база за работа. Все пак той е разработван от всички страни, членки на Европейския съюз. Да. Какъв е за теб екзита? Нашата професия не се развива в този смисъл. Моят екзит поинт е 2 метра под земята, аз така го виждам. И до влизането стремглаво. Там ще се изчисляваш сгради. Ще се работи, да. Вау! Благодари ли са твоите служители на това, което научават от теб? Знам, че ти си един от малкото хора, първо, който може да пресъздаде много добре, да разкаже много добре.
и да обясним много добре, защото при инженерите го има много често тези, които са така гени и са много добри в сферата, трудно могат да обяснят. При теб ги има и двете неща. Той има и друг момент. Повечето па и крият информация. Не искат да я споделят. Да, защото Защото конкурентите. щел да му стане конкурент и Да. да му вземе работата. Аз не съм от тези. Давам, разказвам и обяснявам всичко, което знам, защото смятам, че в принцип никой нищо не може да ти вземе от това, което имаш в главата. И колкото по-кадърни хора и образовани, можеш ти се заобикаляш, толкова по-успешен ставаш и ти. Независимо дали ще продължи да работи за тебе или ще се развива в друга сфера. Да. Надявам се хората да са доволни от престоя при нас. Има дългогодишни служители, ядрото на фирмата от самото създаване на фирмата и работят още с нас. Факт. Разширяваме се постоянно търсиме хора. Наемаме и така. Имахме един инвеститор китаец, който беше силно задачен от администрацията в България. Защото му беше отнело една седмица, за да му бият един печат под един документ. И ходене в 10 кабинета на Министерски съвет и на министерства, на не знам къде, за да получи един печат. Беше много озадачен, защото това нещо в Китай ще да му отнеме 5 секунди. Защото вика, какво означава да биеш печат? Взимаш печата, вика и го биеш. Така ли ти го обясни? Така ми го обясни. Вика, в България ми отне една седмица да хода, вика, от стая в тая стая, кой къде е бил днеска го няма, утре бил там, другия ден не мога да дойде. Това е причината за едната седмица. Разбирам. И отказахме ли го инвеститора? Мисля, че да. Ефективно. Ефективно сме го отказали. Какво да ви кажа? Имаше сертификат за клас А инвеститор. И трябваше българската държава, като ти издадем сертификат за клас А инвеститор, значи, че българската държава ще ти помага в бюрократичните процедури, ще минаваш с предимство пред всички останали, защото инвестираш сериозна сума пари в българската икономика. И му беше отнело една седмица, за да получи един печат. Ти представяш се, ако си клас Б? Той беше ушашавен горкия и се чуваше как е възможно това нещо да се случва и защо така се случва. При положение, че го препращат с препоръки. Хора, отново чужденци, които са дошли да развиват бизнес в България, го чувам това нещо, че най-голямата спънка всъщност е държавната администрация. Страшен проблем. И бюрократщината. Ние не улесняваме, ние усложняваме процеса. Добре, какво си представяш като светло бъдеще, ако изпаднеш някаква химера? Какво си представяш като светло бъдеще за България в твоя сектор? Промяна на нормативната уредба, да се намали регулацията на ниво проект, а да се увеличи регулацията на ниво строителство. Осъществяване на проект. За да се получават, крайният продукт е построена сграда. Да. Не проектираната сграда, защото тя е имагинерна все още. Крайният продукт е построената сграда. По-висок контрол по време на строителството, вменяване на повече отговорности. Става въпрос за наказателна отговорност, за икономическа отговорност на тези, които правят проектите, така че да се самоконтролират, така че да спазват правилниците, а да се самоконтролират срещу угрозата от глоби и наказания. Но да не ги контролираш сега, веднага, а да ги контролираш, когато нещото се строи. И ако има допуснати нарушения, отнемане на лицензи, финансови глоби, по този начин да задължат проектантите да се самоконтролират. Да. А в момента имаме страшно висок контрол на етап проект, никакъв контрол на етап строителство. Да. Контрол на самите строителни фирми. И на строителните фирми. В тая връзка си спомням за важен за мен инвеститор. Спомням си, че ви се бях обадила преди няколко години и ви бях попитала, моля ви се, препоръчайте ми някакъв главен изпълнител. Никога няма да забравя отговора, който ми даде Мария. Защото те обичам, няма да ти препоръчам. Да. Защо? Не можеш да поемаш отговорност за хора, които не можеш да гарантираш. Вчера може да е работил с бригада Хикс, която е работила много добре.
бригада Хикс е тръгнала и отишла в друга фирма, Y, където плаща повече и човека, който си препоръчал, вече работи с други хора, които не ти свършат работа. Текучеството е голямо, липсата на работна ръка, липсата на майстори е голяма, липсва професионално образование на тема зидари, мазачи, Заварчици. картони. Да, никакви техникумите ги съсипаха, като образование Да. нула. Квалификационни курсове не знам дали се правят някъде, дали всички се учат един от друг, кой може, кой не може. Да. Нещата са в този ред на мисли. Тоест, ако аз сега съм един инвеститор, ще получа прекрасни проекти, изключително изпипани и проверени навсякъде, но крайният резултат, всъщност там, където ще ми отидат най-многото пари, самия продукт, сградата, ще ме е изключително компромисна. Ще бъде компромисна, ако не наложиш ти сам контрол по време на строителството. Което значи да наемаш специалист от твоя джоб, който да стои на строителни обекти, да контролира нещата как се случват. Защото е въпрос общо взето, да не кайва на късмета, ама на какви хора ще попаднеш. Кой ще го изпълнява, как ще работи, гаранция е никаква. Би следвало да е отблъскващо за инвеститорите, а не привличащо. Така е. А в същото време казваш, че има много инвестиции в строителството. Маржа на печалба е един от най-високите в Европа, може би. Като годишна възвръщаемост, според мен, правят между 15 и 20%. Трябва да мотивираш все пак младото поколение и може да използваш тази предоставена възможност. Какво може да им кажеш на математици, на хора, които са с инженерни способности? Това е доста сложно да мотивираш някого и да му кажеш какво Защо да прави. сектора на строителството? Не знам защо, честно да ти кажа. Значи и аз не се сещам защо. Какво да им кажеш? Трябва всеки човек да намери вътре в себе си. Виж, общото нещо, което на мен много ми харесва е, че за да работиш нещо, трябва да дадеш сърце и душа. Да. Трябва да погледнеш дълбоко в себе си и да помислиш доколко ти имаш тая възможност, доколко ти имаш тая опит на тая млада възраст, какво ти се занимава, с какво искаш да правиш, за да се чувстваш окей. Нали, знаеш, че когато правиш нещо със сърце и душа, ти не работиш, ти се забавляваш. Повечето деца и младежи взимат решение какво ще учат от примерите, които виждат около тях. Ако имаш желание за работа и за развитие, ако имаш ясни цели и си ги следваш, то ще постигнеш успех. Jobbed out.